Полудяха ми главата. И заради това се прибирам. Колан слава ли? Не. Добре. Аре, мала! Един час влиза. Това е баща ми. Апарата не пука. Не го ли пусна? Аз ми, защото работи на черно. Не, как ще работим на черно? Няма такива работи. Защото имаше един ваш колега и апарата му не показваше там с бележка. Има и такива, ама... Всичко легално. Не, казвам, защото работеше на черно. Казвам, апарата му беше черен и не се показваше нещо. Апарата му черен. Да. И след това само на бележка виждаш човека. Иначе той не може да разбере каква е цената. Да, и трябваше това на бележката човека. И няма нещо сега. Той човека беше малко стар. И другите ваши колеги му казаха да отива в фирмата и да му дават друг апарат, някакъв нов. И отиде. Ама тогава не знам дали му дадат нов. Тогава не го видях. Не знам. Една ваша колега си изгуби номера, предния номер. Когато валеше сняг. Сега не знам дали го намери. Или дали открива в кат. Защото той караше и без номер предния. Без номер? Да. Предния сам. Заден караше без предния. Предния номер го загуби някъде стига. Удари се някъде кат. Ама не знам дали видях. Значи видях го няколко пъти без номера. Като купиш номер, не трябва да отиваш от кат. Колкото знам.